външен стрес. Направо ще се метна, как ще свържем. Отново твата края, ще мълчиш ли? Не, не, няма как да стане. Не, не, няма да си трая. Не, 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 не. А как са сметките при вас? Завишени хващам вас. Много скъпа тази газ, но кой ще чуе моя глас? Но кой ще чуе моя глас?